отлежа ядите! Ще хвана един! Не знам защо ти е толкова важно. Просто ще се почувствам по-добре. О, не, малък лъв! Това не е лъв. Слез да провериш какво е! Не е лъв, а космата птица! Прилича на лъв! Не е лъв, ще огледам отблизо. Извинявай. Добре, да видим какво имаме тук. Това е лъв! Бягай, бягай, Пумба! Хей, Тимон, чакай! Тимон, чакай! Той е съвсем малък лъв! Но ще порасне! Ще си го вземем ли? Моля те да го вземем. О, добре, обещавам да го разхождам всеки ден. Ако направи локвичка, ще почистя. Ти ще си локвичката. Ще те изяде и ще ме използва като клечка за зъби. Но един ден, когато стане голям и силен, ще ни бъде приятел. Сетих се. Може би ще ни бъде приятел. Чуй ме сега! Да си имаме собствен страшен лъв, може би не е съвсем лоша идея. Значи ще го задържим ли? Да, разбира се, ще го задържим. Майко, кой е мозъкът на тази операция? И ще го кръстим, Фред. Този юли Симба, трябва да си спомниш кой си. Царят е само един. Единственият цар. Цар Лъв. 19 юли в кината на 2D, 3D, IMAX 3D, дублирана и субтитрирана версия.